Замислял ли си се, защо някои дни интуицията ти е кристално ясна, а други не? Шестият енергиен център, известен като третото око, е входът към това усещане. Той се намира между задната част на главата и задната част на гърлото. Управлява се от епифизата. Това е малък, но много специален орган, свързан с серотонина и мелатонина. Най-интересното е, че когато този център се отвори, започва да работи като антена. Улавя по-финни честоти и разширява възприятието ни за света. Епифизата се нуждае от тъмнина, за да произведе мелатонин и неговите производни. Те подпомагат по-дълбокия сън, мечтите, вътрешните ни усещания. Затова рутината по време на сън и намаляването на изкуствената светлина вечер са толкова важни. Когато шестият енергиен център е в баланс, умът ни е ясен, интуицията ни е силна и решенията идват с лекота. Виждаме връзките между събитията, доверяваме се на вътрешния си компас и имаме по-широк поглед върху реалността. Цветът на шестия енергиен център е индиго, символ на дълбоко виждане и вътрешна мъдрост.